В деня на рапицата край село Овча могила, производители на маслодайната култура се събраха, за да научат кои са най-новите технологии при отглеждането й. На полето са приложени биостимулаторите на Arista Life Science с цел повишаване на добивите от маслодайната култура. При рапицата предлагаме биостимулатора Тонивит с възможност за приложение и през есента и пролетта. Той е с добавени фосфор и калий, освен на патентованата наша физиоактиватор технология, екстракт от морски водорасли. Дозата на приложение е 100 мл на декар, като през есента стимулира коренообразуването, подобрява фотосинтезата и подготвя рапицата за по-успешно презимуване. Приложението през пролетта стимулира ранното развитие на културата и събужда растенията за пролетния сезон. Другия продукт, който предлагаме, биостимулатор от същата гама физиоактивато технология, е Мутолео. Той е с повишено количество набор, освен на екстракт от водорасли, като по този начин се стимулира опрашването, по-пълно шушулкообразуване и повишава съответно масленото съдържание в рапицата. Универсално решение в рапица е хитовият за Ариста адювант Силвет, органосиликонов мокрител, който многократно подобрява покритието на третираните повърхности, за да имаме ефикасна растителна защита. На него се дължи намаляване на работния разтвор до 40%. Освен това, Ариста разполага с богато портфолио противошироколисни и житни хербициди за контрол на плевелите в рапица. За контрол на широколисните плевели предлагаме Клиофар, копирали съдържащ продукт, който успешно контролира икономически важните плевели в рапицата. Лепка, лайка, паламидата, успешно се контролира и редица други широколисни плевели. Хербицида може да бъде приложен вегетационно, както на есен, така и на пролет, в зависимост от нуждите, в зависимост от заплевеляването на културата. За контрол на основните неприятели Ариста предлага Цитрин Макс, 500 грама на литър циперметрин. Формулация от 8 изомера, високо ефективен продукт с дълго инсектицидно последействие, широк спектър от контролирани неприятели. Продукта може да бъде приложен както през есента, така и през пролетта. Могат да бъдат направени едно или две третирания в зависимост от нуждите, конкретните нужди в полето. В случаите, когато перитроидният инсектицид не е най-удачното решение, какво да направим? Норелей Д, добре познатия Норелей Д, хлорпирифосетил в комбинация с циперметрин. И от няколко години надградихме добре познатия продукт Нореле с Даскор, продукт, който е комбинация от хлорпирифосметил с циперметрин, който разполага както с контактно, стомашно действие върху неприятелите, силно изразено репелентно действие и газова фаза. Продуктът е широко пластичен по отношение на температурния диапазон на приложение и може да бъде прилаган и при по-ниски, и при по-високи температури, с дълго инсектицидно последействие и контрол на цялата гама, целият спектър от икономически важни неприятели в рапицата.